Точно преди година смъртта на 18-годишния Ангел взривява Катуница. Ангел е прегазен от бус, пристигнал заедно с цяла колона автомобили, пълни с роми от пловдивския квартал Столипиново. По-рано Кирил Рашков и членове на фамилията му плашат с убийство близкия на Ангел Веселин Христев. Рашков също се оплакал, че е получавал закани. Накрая обаче мъртъв е Ангел. Според близките му колоната от коли с роми е дошла по поръчка на Кирил Рашков, именно с поръчка да убива. След събитията Кирил Рашков е осъден за заплахата, но не и за поръчка. Прах в очите на аудиторията. Прах в очите на всички тези, които протестираха в онези дни. Никой от тези институции не пое отговорност, че всъщност те са виновни да доведат тези хора до такова отчаяние, че да дойдат и да палят и да трошат. Това са отчаяни хора. И безкрайно достойни, между другото. За убийството на Ангел на 18 години е осъден шофьора на буса. Доказано е, че той умишлено е сгазил Ангел и не е спрял въпреки виковете на бащата на момчето, че мачка човек. Тези, които бяха подведени под отговорност, получиха заслуженото си, но далеч не бяха това основните обвинения, за които те трябваше да отговарят. И всъщност основните виновници въобще не бяха подведени под отговорност. За мен лично първите виновници и основните виновници, това са хората в институциите. Всъщност, ако полицията имаше желание в онези часове да вземе адекватното отношение, то нямаше да се стигне до убийството. Аз няма да забравя, че 6 часа преди да убият Ангел, аз съм написал: страхувам се, че съвсем скоро член от моето семейство ще загине. Смятам, че прокуратурата бездейства абсолютно умишлено и не поради невъзможност да бъдат намерени доказателства. Тъкмо напротив. Фамилията на Кирил Рашков остава в Катуница в дните след смъртта на Ангел. Полицията пази ромското семейство от линч, а недоволството на хората ескалира, заради страха, че случая ще бъде потулен. Днес трима мъже от селото са осъдени за това, че са счупили две коли на фамилията Рашкови. Мария е съпруга на Цветан, който има 2-годишна присъда. Но той така смята, че не е виновен. Свидетел ни няма. Дойдоха у нас и той каза, беше ядосан много, те вика, ще ни убиват децата, как може такова нещо. И той тогава си каза и така. Беше толкова страшно, още същата вечер на убийството на Ангел. Вместо да се спрат и да избягат, те продължаваха същата вечер. От убийството на Ангел се преместихме тук всички хора. Цялата махала, взеха чуха от горната махала и дойдоха цялото село. И те продължаваха с наглостта да се прибират един по един тук и да мачкат народа и да седат. И най-голямата наглост държават, как може да ги пази тях. Мен ме интересува, че имаше убийство, не се занимаваха на 100% същата вечер да се избегнат тези палежи, защото също не ги одобрява. Ако бяха взели за сериозно нещата, малко по-спокойно и моето дете щеше да е живо. Павел умира ден след като Ангел е прегазен. Сърцето му не издържа на напрежението от събитията. Смъртта му е пред очите на брат му и майка му, както и на десетки хора от селото. Имам една снимка и едно кандило, нищо друго от него. Дрешките му паза още. За тях това и пожелавам на всички убийци, не само на Рашко. Първата вечер, когато все още драмата в Катуница не е световна новина, хората от селото се събират пред къщите на фамилията. Трима полицаи и двама местни жители са ранени. Прегазени са от членове на фамилията, които се прибират и минават през кордона от хора и полиция. Петър излиза от мелето с травми, които го държат един месец на легло и половин година с патерици. Делото срещу двамата шофьори, наранили полицаите и Петър, още не е приключило. Ми седях абсолютно на същото място, само че към другия, с лицето в другата посока. Дойдоха тези коли и ми изведнъж те намалиха и в един момент тръгнаха рязко и ме ударил. Аз полетях, не знам вече как съм падал, как съм се търкалял. Да, е тук бях обърнат, ето така. Имаше ли тук вече полиция, в колко часа се случи? Полиция имаше много. В съда ме питаха, ако бяха от български произход, щеше ли да ескалира напрежението. Аз си отговарям, ако беше от български произход хората, нямаше да решим, че са хора на Кирил Рашков. А те са роми и следователно може да са хора на Кирил Рашков, които искат да направят мръсно.
на народа, който се е събрал отпред. Имаше ли напрежение между вас като младежи и младежите от страна на цар Киро? Ми, значи... Там, внуци. Преди случката, нали? Да. Ами определено имаше, да. Те се бяха превъзнесли. Всичко почна от този от Кристиян, мисля, че беше. От внука, да. Който почна да се превъзнася в заведението на Веселин Христиев. След това му беше наложена забрана от собственика да ходи там. И така, мисля, че той започна на нещата. Иван е на 17 години. Той потвърждава, че внуците на Кирил Рашков, защитавани от дядо си, са в дъното на напрежението на улицата в Катуница. Те са почти връстници и често са се срещали по улиците и заведенията на селото. Но повечето пъти са били винаги те. Обаче, зад го има това нещо, трябва да знае, че има здрав гръб и опора. Показват, че имат пари, парадират. Той Киро виновен е за това, че ги защитава последния момент. Те правят всичко, той ги защитава. Той затова е много виновен. Вече за данъци, за неговите престъпления има кой да го съди. Но тук специално за много пъти е създавал къвги в училище, удра учителка, на деца са скачали. Последствие, след внуците, като направят беля, вадат естествено българите виновни. От тук нататък ще видим какво ще се случи. Никой не може да каже. А ти какво искаш да правиш от тук нататък? Не си продължа училище, да го завърша. Да си изкарам шофьорски курсове. И да започна работа. Какво искаш да работиш? Честно да ви кажа, аз не бих. Нисам се зачудвал точно какво искам да работя, обаче с малко повече късмет ще се запишем да следваме. Да изкарам едно хубаво образование, една хубава работа. Започнем и така. И се надявам, че Кирил Рашков няма да се върнат с Катуница. А ако се върнат, че... Не знам, просто не мога да ви го опиша какво ще стане, ако се върнат. Ами то е ясно какво ще стане. То е ясно, но да не го казвам, аз всички се го знаят. И с минаване на времето става все по-страшно. Защото тогава се очакваха избори. Обещанията бяха много, заканите бяха много. Съответно всичко приключи след като приключиха изборите. И оттам нататък изчакаха да се оталожат нещата и започна една атака спрямо нас. Да замълчим, да забравим случилото се. Рашков, цар, градинар, примерен градинар, дори отпуска му дадах. Засвиждани. Хората разбраха, че няма да има истинско правосъдие. Разбраха, че Рашкови ще се измъкнат и че рано или късно ще се върнат в Катуница. И започнаха пак да стават лаконични и всъщност страхът си казва думата. Разследването за парите на фамилията на Кирил Рашков не е приключило и институциите още нямат отговор дали ромския бос е забогатял от престъпления. В изпълнение на предписанието от държавата, една къща и две огради са съборени. Полицията пази и руините. За тази сутрин Миролева Венатова, BTV.